Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайк, освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че имаме нови промокодове за OZONBG, които са HEX22 и HEXPC22, така че ако се нуждаете от отстъпки, може да ги използвате. Освен това, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И да не забравите, понеделник в 16.00 съм на жива Facebook страницата ми, линк към която може да откриете долу в описанието. А сега да започваме. На главата. В понеделник няма да ходя на училище. Майка ми, защо? Земетресение на мозъка и не съм добре. Земетресение на мозъка и не съм добре. Определено не е. Един метров дюнер. Това този от Кюстендил ли е? Хора, огромен е. Защото колкото ми казаха... Не мога да покажа целия... Хигиената малко им е под ниво там. И това ще го изядеш. Реши даже да го измеря, така че заедно с вас ще го измерим. Ой, да не забравяме, че съм с обици на дюнери. Йей! Колко? 1,16! 116 сантиметра. Даже повече от 1 метър. Сега е моментът на истината да го отвори! Страшно съм развълнувана, защото обожавам огромни неща. Официално стандартни. Ясно. Разбрахме намека. Реален е! Ето го! Приятно дебелеене. Майко мила, как нагъва. Да ви кажа, много хубав. 100 от 10. Буквално е супер вкусен. Ясно. Идвайте ми на гости. Всички са поканени в нас. За първи път в България. Ако знаем къде е това обаче... Дюнер, ожени се за мен. Наистина си заслужава. Ясно. Искам искрено да благодаря на Панда Дюнер, че ми го предоставиха. Много ви благодаря, това е уникално за мен. Я да ги видим къде са тези. Да, Кюстендил. Както си и знаех. Пак казвам, казаха ми много гнусни неща за това нещо, обаче... Ицо, ще ми направиш комплимент. Е, да бе, виждал съм къде е по-грозни от те. Комплимент си беше, какво? Абе, бинукъл, че я те питам, кое е най-запомнящо нещо, което са ти казали по време на плющение? А, та видим сега дали ще крадеш друг път тахан от магазина. Ана, типсата и сипали, брат. Няколко пъти. Майкъл! Бегай, бегай. Оплаши се. Батка, заменима ли роза? Ми, за тебе имам борче за задното ти дворче. Чакай, ме, спокойно си е набойна ли тъжма? До вечера свободна ли си? Да, свободна съм. Така да се починиш малко, дърпай от тук. Айде! Батка, на мен ми писна вече тая цялата работа. Защо бе, какво стана? За какво ги правим тези клипчета? Някой оценява ли на? Вече четвърта година и аз се питам, какъв е смисъл? Кой го гледа той нещо? Чакайте, какво става, момчета, ме? Какъв е проблема? Плюс той двамата с тромпета, един лев не сме взели от. Те па всичко за пари. В нас жена ми, шампион на тъпия въпрос. Я да чуем. Неколкократен шампион. Почваме от вратата, веднага. Къде беше? Викам за яйца. До магазина ли? Не. Според мен от кокошарника ги е взимал. Какво е да си в дългогодишна връзка? Я да чуем. Ако ти се разсърди за нещо, аз трябва енергически да му се разсърди, защото няма как. Тук започва едно мерене на чурките, кой е по-сърдит, кой е по-инат. По време на сърденето аз трябва да измисля причина защо му се сърдя и моята причина така е много по-голяма от неговата причина. Там нататък чакаме кой ще подаде първи. Тук е въпрос на сила, на позиция, мощ. И после защо се карат? Крайна сметка и двамата не знаем защо сме си сърди и ние сме си сърди. Да. И това е истината за връзки. Аз не съм ненормалник. 10 seconds later. Какво не? Хеликоптер, хеликоптер. Хайде, лека нощ на квартала. Аз не съм ненормалник. Да, не си разбрахме. Обръщам, уно печеля. О! Ой, добре си. Не печелиш. Да пробай, печеля. Не печелиш. Печеля. Не печелиш. После му е разбил главата и го е върнал обратно в гардероба. Беше първо. О! Ами, първо я да чуем. Беше мъжа ми, за който се ожених на 18 години. Ма, уи! И на 21 родих сина ми и така. Но не ми беше сполучлив брака. От 13 години има брак и се разведах. И повече не съм
Така. Женски сме с мъже. Аз съм влюбил на 18-1 година. За архитект, току-що свършил. Но баща ми преди да се ожена каза: македонец и комунист вкъщи няма да влезе. Аз попадам на македонец. И така, като минаха леко, вика, ай, разделих се. И аз викам: татко, аз ще избягам. Викам: избягай, но няма връщане назад. А как ще избягам? Любимото ми нещо беше баща ми. Живи бабички. Тя е Катерина, аз съм Елисавета. Да. Айде, бабките, потеглят на пазар. Когато сутрин не си пил кафе. О, бай, Ванчо. Нещо нервен ми се струва. О, Мечо. Здрасти, Мечо. Ко здрасти, айде, маха се тук. Еч! Аз какво ви казах? А, бе. А, чакай, чакай, инструктора. Задръста един тяло сега. Дай, бе. Задръст. Него? Давай. Газ. Хари, бе. Мали. Олеко е. Си то седни и дяло, че подпуши, бе. Ще избяга двигателя. Казах ти, че позор тук е. А, бе, бега от тук, че си бах се добравя се. Що държи седни и дяло, съм пуснал ръчната, бе. Да. Е, че не мърда. Чакай, скрите, ще ви тръгва, бе. Мале, ще се ударят. Давай, пак не мой тръгна, той то са, бе. Дай газ, бе. Ми давам, бе, брат. Изгасна. Чакай, чакай, чакай. Аре, бе, човек! Втори път я гаси, така, добре? 30-30. Задръсте едни и тяло и подай газа. Дал съм, бе, брат! Ай, пак изгасна! Ей го задървим, бе го! Газа, бе! Зад нас има човек. 2000 оборота. Да, така. Дай, дай, дай! Бе, давам до това, бе! Ако не се ударят някъде, тук из дупките, мале, излетя! Чакай, чакай. Колата замина. Предизвикателство за 20 лева. Бе, бе, ще дам 20 лева, ако успееш да го направиш. Това е една ула. Ако успееш да извадиш това от дървената ула, обаче без да я мърдаш или да я докосваш, ще дам 20 лева. Давай. Това не казах ти, без да го пипаш и без да го мърдаш. Не. Не трябва да се мърда улата, нето да се пипа. Обаче това трябва да го изкараш. Взими нещо друго. Иначе не знам. Наистина не знам. Отказваш се? Да. Значи ще ми дадиш 20 лева. Добре. Какво е? Я да видим. А, what? Беби, имам едно предизвикателство за тебе и ще дам... Това не знаех, че работи така. Не се сме предизвикателство. Чай, не сме почнали и още не сме. Не. Тя не се смея, на него май му е смешно. Еми, целта е да... Трябва да не се разсмееш. И тогава баба разбра, че няма нищо смешно. А! Да, да не се разсмееш. Да, не трябва да се смееш. А, я не смея. Ко става маняци? Ко става маняци? Ко става маняци? Ко става маняци? Днес баба не трябва да се смее. А аз ще направя всичко възможно. Да я разсмея. Нека да видим дали ще издържи или ще загуби на моите тук... Просто ти. Казвам ти първо. Аз не съм алкохолик. Пия само два пъти в годината. Когато имам рожден ден и когато нямам. Няма се смееш. Предполагам. Учителят ми по математика каза, че въобще не разбирам математиката. Познавам. Учителят по математика ми каза, че въобще не разбирам математиката и написа някаква оценка в дневник. Та, не е много смешно, да? Така. Май няма да му се получи. Съобщение от бившата. Искам те веднага тук. Праща го всеки път, когато отиде на гробищата. За мен граници в леглото няма. Снощи падна и два пъти. Сега е твой ред, аз не трябва да се смея. Давай. Аз да казвам. Да, аз не трябва да се смея. Е, какво да измисля? И аз не мога като тебе тъпи въпроси да мисля. Дай да видим дали ще се смея.
Мике, знаеш ли, че тази сутрин моята котка питаше за тебе, що не ходиш на училище? И ти какво каза? Ама аз си казах, че заспа. О, не! Кринч! Майко! А, но тук изби рибата. Брейнлак! Кой е мъжът в къщата? Абе! Ти. Кой е шефа? Ти. И? Кой казва какво да се прави тук? Също ти. Тогава ай, няма да ми казваш дали да пускам прането или да чиста вътре да пускам бръсмокачка. Разбрали ме? Да. Когато чуеш, че комшиите правят купони, не са те поканили. Чули го това? Да. А? Да. А, излиза така. Излиза ли на това, на отборява ли? Не. Оттам си пила някакъв. Понатам. Приближете се. Абе, брате, ти нали спал с приятелката ми? Абе, да те питам, как е тя в леглото? А! А, супер беше, брате. Камци. Ама сигурен ли си? Абе, камци, бе, човек. Ама на 100%? Успах. Не на 100, ами на 200, бе, брате. Камци. А, добре, брате. Чувам при нея тогава. Айде. Камци. Тръгвай. Брате, че пак някой друг ще те изпревари. Колко сантиметра е мъжкото ти достоинство? Значи не е много голям. 13 врабчета кацат и на 14-то милото само на кръче, другото е така му се клатил въздух. Добре. Слънчице, страх ли те да се возиш при мене? Не, глупости, как че ме е страх да се возим при тебе. Караш супер. Да, невероятно, не е оцелила една дупка. Как ме е страх, ти си перфектна шофьорка. Все пак. За сигурност. Ами хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.